сръбският специалист начало на железничарите. На загрявката преди началото на двубоя обаче Гонсало Кардосо е получил физически проблем. Лист дал 8 асистенции през кампанията. Нов сигнал на Радослав Гидженов. Мазир Солат този път доста по-остра топка и спасяване на Жарко Истатков. Виктор Попов ще стреля. Топовен шут от близо 30 метра. Интригуващо начало на този сблъсък и сега Мазир Солат с топка към Уеслин Жуниор. Ще може ли бразилецът да продължи доброто нападение? Ново спасяване на Жарко Истатков. Попов. Този път подаване на средна височина. Атанас Илиев играе с топката между двама, обаче беше много трудно за Илиев да спази владението. Сега обаче възможно за Атанас Илиев и това е 1-0. С швейцарска точност деветката на Черно море насочи топката към левия ъгъл на вратата на Локомотив София и не остави никакъв шанс на Жарко Истатков. Дълготрайният натиск на Черно море пред вратата на Локомотив София дава логичния резултат. До последно Атанас Илиев се бореше за тази топка пред наказателното поле. С доза шанс тя успя да остане в близост. Чари Иван Илиев записа 6 победи, 4 равенства и 6 загуби, така че изравнени показатели. Уеслин Жуниор, добро обръщане, възможност и отново спасяване на Истатков. Този път Андреас Калкан добре намери бразилското крило. Грешка сега, Атанас Илиев, удар, какво изпълнение! 2-0 за Черно море. Гол номер 10, Атанас Илиев прекрачва границата от двуцифрен брой попадения, а Черно море и публиката на Тича усещат 13-ти домакински успех. Този път с десния крак, поне на хартия, по-неудобния крак. Милошев обаче владее. Съмнително подаване към Лука Иванов. Топката открадната. Атанас Илиев. Възможност за хетрик. 3-0 за Черно море. Ден и матч, който Атанас Илиев без никакво съмнение ще запомни и ще постави високо във витрината на своите футболни постижения. Черно море пък с истински рецитал на Тича срещу Локомотив София.